Добро утро на всички. Добре сте дошли. Нека се изправим, моля. Благоговение пред Бога. Алелуя. Благодарим на Бога за тази седмица изминала. Благодарим на Бога за този чудесен ден, че можем да се съберем заедно. И Бог е добър татко, има добри планове за нас. Алелуя. Така че аз ще задавам въпроса на себе си и на всеки един, който е тук. Какво очакваш? От кого очакваш? Алелуя. Моето очакване от Господа. Аз вярвам, че нашето очакване е от Господа. И аз очаквам Бог да се движи днес, както винаги прави. Бог е добър баща. И Бог откликва и отговаря на нашата вяра. Алелуя. Искам да прочета от Лука 4 глава. Но преди това да се обърна към нашата интернет аудитория, да приветстваме с добре дошли. Вие сте благословени от Господа. Алелуя. И Бог има добри планове за вас, както и за нас. Каня ви, тези от вас, които не познавате Господ Исус Христос, като вашия Господ и Спасител, да ни гледате онлайн, в Messages, Bible Bonkek, по Facebook, също публикуваме в YouTube. Заповядайте на място, да се срещнем, да поговорим относно Господа, ако имате въпроси. И ако не го познавате, аз ви каня да слушате посланието днеска и да участвате в тези богослужения онлайн и да дойдете на място. Бог има добри планове за вас. И за всеки един, който познава Господа и няма локална църква, локално събрание, каня ви да се присъедините към нас в събрание Семейство на вяра. Намираме се в момента, се срещаме на улица Уилям Бладстоун, номер 8. В София, в кинозала, киноцентър G8, културния център G8. Бог да ви благослови. Нека да четем от Божието слово от Евангелието според Лука, 4 глава. И аз тук искам да чета от думите на Господ Исус. В 18 стих Той каза: Духът на Господа е на мене, защото ме е помазал да благовестявам на сиромасите. И след това Господ Исус Христос започва да изрежда различни категории сиромаси. Сиромаси. Или различни категории сиромашия, които може да съществува. Различни категории липса. Господ Исус адресира най-различни хора в най-различни положения в живота. Той говори за специфични нужди на хората. И той казва, че духът на Господа е на него, защото го беше помазал да благовестява, да говори блага вест на сиромасите. И каква е тази блага вест? Пратил ме е да проглася освобождение на пленниците. Първо благовестява на сиромасите. Човек може да е беден духом, защото няма Господа в живота му, макар да има всичко, което се нуждае в този живот. Човек може да има душевна липса. Може да е душевно беден. Човек може да е материално беден. Човек може да има липса в която и да е област. Благовестието е изпратено от Господ Исус, чрез Господ Исус Христос, да снабди и да премахва всякакъв вид сиромашия, като се започва от корена, който е греха. Алелуя! Пратил ме да проглася освобождение на пленниците и проглеждане на слепите, да пусна на свобода угнетените. Какво означава огнетяване? Огнетяването означава някого или нещо да отнеме от тебе, без да има право на това. Това е огнетяване. Според речника. Ако има нещо, което отнема, което изважда, нещо, което спира, нещо, което забавя, нещо, което причинява смут, нещо, което огнетява в живота ти. Исус каза, че духът на Господа е на него, защото го е помазал. И познайте какво? Ние сме тялото на помазаник. Тялото Христово.
Така че Духът на Господа също е на нас. Защото Бог е изпратил Духът на Неговия Син, Исус Христос, според Галатяни 4:6, в сърцата ни, чрез който викаме Ава Татко. Алелуя! Така че помазанието на Бога е тука, присъстващ днес, чрез Господ Исус в нас. И проглеждане на слепите, да пусна на свобода огнетените, да прогласи благоприятната Господна година. Благоприятната Господна година. И аз вярвам, че тази година за нас е година за отворената Божия ръка. В Псалмите пише, че Господ отваря ръцете си и задоволява нуждите и желанията на всяко живо нещо. Алелуя! Бог отваря ръката си. Така че ако имаш нужда от Господ, ако имаш нужда от Спасител, ако имаш нужда от изцеление, ако имаш нужда от мъдрост, ако имаш нужда от помощ, Господ отваря ръката си към тебе. И той ти казва, тази година е благоприятната Господна година. Има друго значение за благоприятната Господна година. И това беше годината, през която всичките дългове бяха опростени. Абсолютно всички дългове. Така че ако и си в дълг, и си задължен, свръхестествената сила на Господа може да изтрие това от живота ти. Може да ти помогне. Аз говоря от опит, защото съм го преживявал през годините. Помазанието на Бога може да те издигне, без значение къде се намираш. И като сгъна свитъка, върна го на служителя и седна, а очите на всички в синагогата бяха впити в него. Исус започна и им каза. Или започна да им каза. Тоест, в други думи, Исус е дал заглавието на проповедта и започна да им каза. И ние нямаме запис за цялата проповед. Но видяхме увода само. И увода беше много добър. Алелуя! Че Духът на Господа е на мене, защото ми е помазал. Благовествам на сиромасите. Пратил ме е да проглася освобождение на пленниците и проглеждане на слепите и да пусна на свобода огнетените. И аз това казвам. Всеки, който е в плен, в името на Исус, излез. И всеки един, който е в тъмнината, покажи се, има светлина, която сияе над тебе, в името на Исус. Алелуя! Исус започна проповедта. Започна да им каза. Днес се изпълни това писание пред вас. Т.е. Исус им казваше, вие сте чакали Месията, вие сте чакали силата на Бога, вие сте чакали помазанието. Той каза, тук е вече. Днес се изпълнява това слово. Пред вас. И Библията казва, че той като е върнал списъка, седна. Който беше нещо неправилно да се прави. Защото само един можеше да седне там. Но той беше този. Той беше Месията. Така че той каза, че изпълнено е това пророчество. Във вашите уши. Точно пред вас. А това беше преди повече от 2000 години. Този Исус Христос е същият вчера, днес и завинаги. Тази сила присъства тука, чрез Святия Дух. Алелуя! Така че очаквай да приемаш помазанието, че днес се изпълнява това писание пред вас. Алелуя! Нека да вземем време да се молим накратко и да хвалим Господа. Татко Небесен, благодаря ти! Благодаря ти, че Духът на Господе е на мен. Понеже ти си ме помазал и ти си ни помазал да благовестяваме на сиромасите, да прогласяваме освобождение на пленниците Божи, да изцеляваме сърцесъкрушените Господи. Благодаря ти в името на Исус за твоето помазание, което присъства. Благодарим ти, Татко, за дух на мъдрост и откровение в познаването на тебе. Святи Душе, уповаваме на Тебе. Благодарим Ти за Твоето помазание, което учи. Благодарим Ти, Татко, че като съвзираме и гледаме в Твоето Слово, като в огледало, съвършения закон на свободата, ние се преобразяваме от слава към слава, докато се изпълним с цялата Божия пълнота.
Благодарим ти, Татко, за това съкровище, което имаме в тези пръстни съдове. И ти отдаваме цялата слава в името на Исус. Благодаря ти, че днес спасяваш от греха, че днес изцеляваш всякакъв вид болести, заболявания, болки и смущения. Благодаря ти, че освобождаваш от зависимости днес. Благодаря ти, Татко Небесен, че освобождаваш мъдрост, без да укоряваш. Благодаря ти, че благославяш и издигаш. Благодаря ти за освобождение, Боже, от греха. Благодаря ти, Татко, в името на Исус, за общение в Твоето присъствие и над всичко друго, да Те познаваме повече и повече. Обичаме Твоето присъствие, обичаме общение с Тебе и ние Ти благодарим. Идваме с вяра, идваме с поклонение, идваме с очакване и Татко Небесен, ние Ти благодарим. За нас е просто огромно удоволствие просто да бъдем в Твоето присъствие, да Те познаваме, да общуваме с Тебе. Но за Тебе, като нашия Небесен Баща, най-голямото Ти удоволствие е да бъдеш с нас, Твоите деца. Да ни благославяш, да ни се радваш, да ни откриваш повече и повече от себе си и да ни изпълниш с цялата Ти същност. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти не за отговори. Благодаря Ти, Татко Небесен, за страната България, за лидерите на България, за правителството на България, че сърцата им са като водните бризди. Ти ги обръщаш където желаеш Ти. Господи, ние се молим да махаш, Боже, лошите и грешните гласове, които ще пречат, Боже, на лидерството и правителството на България и нациите на света. Ние се молим, Боже, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля в името на Исус. Ние се молим да издигаш и да изпращаш работници тука и по целия свят в името на Исус. Да им екипираш, Боже, да им помазваш, да им снабдиш в името на Исус. Татко Небесен, ние Ти благодарим. Алелуя! Благодарим Ти. Подаваме Ти си цялата слава. Ти си добрият Бог. Ние Ти приемаме, Господи, като добрият Бог. С Твоето изцеление. Нашия изцелител. Нашия благословител. Поръсвам себе си и това място с кръвта на Господ Исус Христос. И аз Ти благодаря, че се променяме от слава. Се преобразяваме от слава към слава. В името на Исус приеми цялата слава и Ти благодарим. И който е в съгласие, нека да кажем заедно. Амин. Амин. Алелуя. Нека да хвалим Господа. Господ Исус е мощен спасител. Алелуя. Любовь не променима.
спаситель, надежда за света. Прошка всеки се нуждае от любов непроменима, от небесна благода. Просто всеки се нуждае от добрината на Спасител, надежда за света. Спасител е стихван и лите, Спасител мощ е небо, да, мощ е небо. Вечно спасение дарява, възкръсна и победи, Исус смъртта победи, избавя, избавя, е стихван и лите, Спасител мощ е небо. Възкръсна и победи, Исус смъртта победи. Светлината изгря света и пеем, възкръсна слънца небо. Светлината изгря света и пеем, възкръсна слънца небо. Спасител мощ е небо, да, мощ е небо, вечно спасение дарява, възкръсна и победи, Исус смъртта победи, избавя мести планините, Спасител мощ е небо, да, мощ е небо. Прошка всеки се нуждае от любов непроменима, от небесна благода. Прошка всеки се нуждае от добрината на Спасител, надежда за света. Спасител мощ е небо, да,
Yeah.
стали славен цар. Седиш в величие, Исус ти си Господа. Исус възкръсна и Той е жив, Той се победа и е вечен цар. Oh,
славно помазание. Мощно помазание. Славно помазание. Благодари, благодари ти, Исус, за Твоето помазание. Славен в свято.
мощен във фалерия. Винаги вършиш чудеса. Благодарим Ти. Благословение, слава, сила, почет, мъдрост и могъщество да бъде на нашия Бог до вечни векове. Амин. Алелуя. Благодарим Ти, Татко. Исусе, Ти си Алфа, Ти си Омега, Ти си началото и Ти си краят. Благодарим Ти. Приеми славата, приеми цялата слава. В името на Исус. Алелуя. Амин. Слава на Господа. Заповядайте, седете. Божието Слово ни казва, че като живеем в покаяние, ние сме се покаявали и сме приели Господ Исус Христос, идват освежителни времена от присъствието на Господ. Алелуя! Слава на Господа! Ние прочетохме от Евангелието според Лука, 4 глава. Моля, нека да отворим на Евангелието според Лука отново. 7 глава, от 20 до 22 стих. Алелуя! Лука 7 глава, от 20 до 22 стих. От 18 чета. А учениците на Йоан му известиха за всичко това. Йоан повика двама от учениците си и ги прати при Господа да попитат: Ти ли си онзи, който трябва да дойде, или друг да очакваме? Като дойдоха при него, човеците казаха: Йоан Кръстител ни прати при тебе да попитаме: Ти ли си онзи, който трябва да дойде, или друг да очакваме? И в същия час той изцели мнозина. Той изцели мнозина от болести и язви и зли духове. И на мнозина слепи даде зрение. Тогава той му отговори: Идете и разкажете на Йоан това, което видяхте и чухте. Че слепи проглеждат, куци прохождат, прокажени се очистват, и глухи прочуват, мъртви биват възкресени, и на сиромасите се проповядва благовестието. Алелуя! Нещото ми послание е озаглавено: Приеми добрият Бог, Твоят изцелител. Слава на Господ! Алелуя! През тези седмици виждам, че Господ работи върху сърцата ни, върху душите ни и ни разширява. Разширява сърцата ни, за да можем да приемем още от Неговата доброта. Още от откровение от Него. Алелуя! Да приемем пълнотата на всичко, което ни обещава. Слава на Господа! Алелуя! Исус дойде и каза: Дойдох да благовествам на сиромасите. Носиха блага вест. И благовестието, благата вест, какво е блага вест за човек, който е потънал или поробен в греха, че ще му бъдат простени греховете, че ще бъде свободен от греха. Каква е блага вест за един наркоман, за един алкохолик, за някой, който е пристрастен, че ще бъде освободен? Каква е блага вест за болен човек, че няма да му боли повече, че няма вече да е болен, че ще е изцелен? Виждате ли, че благовестието обхваща всяко човешко предизвикателство, всяка човешка нужда,
от спасител, от изцеление, от цялостност. Каква е блага вест за хора, които имат взаимоотношенски проблеми? Ти ще бъдат разрешени. Каква е блага вест за човек, който объркан? Че ще има виделина, ще има яснота, ще има светлина, ще има Божията мъдрост. Това е благата вест. Алелуя! И добрият Бог изпрати Господ Исус Христос, както четохме в Деяния на апостолите, за да ни благослови. Две от най-големите откровения, които можем да имаме в живота, и съм смел да го кажа, да кажа, че са сред най-важните. Две. Че Бог е добър Бог. И дявола е лош дявол. Бог е добър Бог. И дявола е лош дявол. И когато наистина започваме да разберем тези неща в дълбочина, стигаме до още две откровения. Какво да приемам в живота и какво да отхвърля в живота. Много важно. Да знаем какво трябва да приемаме с цялото сърце и какво трябва да отхвърля. Защото има добър Бог, има лош дявол. Добрият Бог има добри неща. Лошият дявол има лоши неща. Добрият Бог има добър план. Лошият дявол има лош план. Звучи много себе. И ние казваме, Бог е добър, имаше такава песен. Бог е добър, Бог е добър, Бог е добър, е добър към мен. На английски пе, God is so good, God is so good, God is so good, He's so good to me. И казват също на английски, God is good all the time. And all the time, God is good. Бог е добър по всяко време. И по всяко време, Бог е добър. В Него няма сянка на промяна. Той винаги е добър. Много семпо. Но, има много хора в света, които страдат, понеже не разбират дълбочина това, че Бог е добър. Той е и съдя, но не присъщ към него да съди хора за лошо. Той не иска. Дори словото ни казва, че той предаде съда на сина. И сина в своя ред го предаде на словото. Йоан 5 глава. Бог не иска да ни съди за лошо. Разбирате ли? Той е любов. И 1 Коринтияни 11 глава казва, ако ние не съдим себе си, т.е. ние сега можем да съдим себе си. С какво? С Слово. С Словото. Бог ни даде това право. Алелуя. И да не изпреваряме себе си малко, но ще говорим малко и за суверенитета на Бога, когато говорим за това, че Бог е добър. Защото хора казват, че нали, Бог е в контрол. Бог е в контрол от всичко. Внимавайте с тази религиозна фраза. Бог е в контрол. Защото много пъти хората го използват, за да избягват отговорността. Бог е в контрол. Алелуя, щом отварях вече темата. Защо тогава Исус ни каза, молете се, волята на Бога, както е небето, да бъде на земята. Нали Бог е в контрол? Защо да се молим? Ако Бог е в контрол. Защо Ефесяни 5 глава ни казва? Да не бъдем глупови, но мъдри, разпознавайки Господната воля. Ако всичко, което се случва е Господната воля и Бог е в контрол, няма нужда да търси Неговата воля. То се случва. Става сутрин и ето Божията воля. Да не бъде. Хора виждат катастрофи, болести, болки, проблеми, предизвикателства, проблеми в взаимоотношения, огнетяване, инфлация, война тук има, нали, близо до нас, на различни места, неща се случват по света.
Ако всичко това е Божията воля, няма нужда да се молим. Няма нужда да разберем каква е добрата, приемливата и съвършената Божията воля. Защото вече ставаш и виждаш Божията воля. Бог е добър. Войната добра ли е? Война добро нещо ли е? Не. Инфлация добро ли е? Добро нещо ли е? Не. Болките и болести добри неща ли са? Не. Болести не са добро. Страдание не е добро. Защо тогава хора казват, Бог е в контрол? Бог иска ние да търсим, да разпознаем и да приемем добрата му воля, защото Той е добър. Алелуя! Бог е дал властта, който има. Бог е суверен, но е дал част от суверенитета си на хора. Как? Псалмите казват, че Бог е възвеличил словото си над името си. Псалми, 138 слово. Бог каза, аз съм възвеличил моето слово над името ми. Което означава това, което Бог казва. Той подлага своя суверенитет. Никой не може да подложи Бог на каквото и да е. Но Бог сам реши, че ще подложи своя суверенитет, ще делегира част от суверенитета си на Неговото Слово. Алелуя! И когато взимаш Словото Му, ти имаш делегиран суверенитет от Бога. И затова можеш да си толкова смел да вземаш обещания от Библията и да очакваш да ги видиш изпълнени. Че и да приемеш също извършеното и вече завършеното дело на Господ Исус на кръст. Да вярваш, че чрез раните на Исус ти се изцели. Защо? Защото е Словото му. Бог е суверенен. Неговото Слово няма да прекрати, няма да го промени. Небето и земята. Какво ще стане? Ще преминат. В небето ли е Божия трон? Да. Но Словото никога няма да премине. Защото хора казват, че Бог е суверенен, ако искаш ще направи нещо. Ако иска да ми изцели, ще ми изцели. Бог е суверенен. Той е решил човек да е болен. Той е решил човек да е беден. Той е решил човек да страда. Друг да не страда. Това е грешно разбиране на Божия суверенитет. Бог е суверенен, да. Може да направи каквото иска, да. Но той няма да направи обратното на това, което е казано в Словото си. Той е подложил част от суверенитета си на Словото. И затова, когато взимам обещание на Божието Слово, когато ти взимаш обещание на Божието Слово, когато приемаш Божието Слово, че Той е добър, всеки добър и съвършен дар, това ще говорим днес, слиза от Отца на светините. У когото няма никакво изменение, нито сянка на промяна. Пяхме, Бог е светлина. В Него няма никаква тъмнина. Частица тъмнина няма. За Бог да причинява войни, за Бог да причинява болести, за Бог да причинява страдания на хора, директно да го причинява, то трябва да го вземе от някъде. При Него няма. Той е светлина. Той е добър. Алелуя! Слава на Господа! Бог е добър. И Той дава само добро. Така че това е лъжа, че всичко, което се случва, е Божия воля. Ние приемаме това нещо на умствено ниво, като умствено съгласие, но умствено съгласие не е вяра. Харесвам нещо, което Джон Остин беше казал, както тези стари телефони, които пускат жетони. Или отиваш да миеш колата и пускаш жетони, примерно. Трябва словото да влезе през главата и да прави чикър и да влиза вътре. Понякога пускаш жетон и то пак излиза. Пускаш го и то пак излиза. И изважда жетона и гледа жетона, ама жетона си окей, какво има? Пускаш пак и то пак нещо излиза. И понякога няколко пъти трябва да го пускаш. И накрая влиза. Понякога ъгъла, по който го вкараш, понякога скоростта, зависи как го вкараш. Ами Божието Слово, не чуваме Божието Слово редовно. Но Исус каза, внимавайте как слушате.
С мярката, с която мерите това, което слушате, ще бъде мярката, която ще бъде отмерена към вас. Това, че Бог е добър, това, че Бог е светлина, това, че Исус е нашия изцелител, това, че ние сме благословени, това, че Бог е с нас, това, че имаме помазанието, това, че имаме власт над дявола, всичко това чуваме с тези уши, но имаме и духовни уши. Трябва да пуснем, както жетона да влиза. И когато правиш връзка, както и първите дни, като дойдох в България, тогава вдигаш на БТК телефона и чуваш, има връзка. Може се обадиш. По същия начин, Божието Слово трябва да учи в ума, от умствено съгласие, от факти, да стане откровено в сърцето. Тогава има вяра. Вяра е родена в сърцето. Вяра идва чрез слушане и слушане на Божието Слово, Христовото Слово. Човек не казва, аз се нахраних миналата седмица и затова тази седмица, до края на годината аз съм окей. Нямам нужда от повече. Там глаголната форма е, че вярата продължително идва. Колкото повече слушаш Божието Слово, Исус какво казва? Който търси, ще намери. Който хлопа, ще му се отваря. Нали така? Който търси, ще намери. Който хлопа, ще му се отваря. Който поиска, ще му се даде. Продължаваш да търсиш. Нищо, че цялата светлина не ти е станала ясно. Всичко не ти е станало ясно. Продължавай. Исус каза, ако продължавайте в моето слово, в моето учение, тогава ще знаете истината. Силата е в постоянството. Имаше чешма в Пловдив, когато живях в Пловдив, и капеше върху цемент. Нали? Защото не беше много добре затворено или имаше проблем с шайбичката вътре, нали, гумена шайба. И капиш. Изглежда окей, няма никакъв проблем. Но оставиш това нещо, един месец да капи, ще пропукне това нещо. Замаска цемента, който е отдолу. Има сила в постоянството. Исус каза, ако продължавате в моята истина, тогава ще знаете. Ако продължавате в моето получение, тогава ще знаете истината. Истината ще ви направи какво? Свободни. Значи има различни степени на свобода. Ние можем да знаем още. И колкото повече знаем, виждаме колко малко знаем. Но от това, което трябва да знаем. Алелуя! Но колкото повече знаем и получаваме като откровение, че Бог е добър, толкова повече ще го преживеем. Алелуя! Слава на Бога! Хора се молят обикновено, и са под презумцията, че добре, молих се, ако става, или ако стана, беше Бог. Ако не стана, значи не беше Бог. Но това така ли е? Има ли неща, които са били Божията воля, за които хора са се молили и не са получили? Има ли? В моят живот е имало. Не знам за вас. Това какво стана, когато си се молил, дали се случи или не се случи, не гаранция, че беше Божия воля. Имаме Словото. Имаме Словото. Алелуя! Бог е делегирал част от суверенитета си на Словото. Ние можем да знаем какво иска. Ние можем да знаем какво е добро. Ние можем да знаем какво Бог ще и иска да направи. Алелуя! Защото Той каза, възвеличил Словото над името си. Той каза, небето и земята ще преминат, Словото няма да премине. Алелуя! Имаме Божието Слово. Така че може да има нещо, за което човек да се е молил, и Словото каза, че е добро, поради това, че не си виждал отговор, не е гаранция и не означава, че не беше Божието воля. Ако е в Словото, волята му няма нужда да се спори. Чрез раните на Исус ние се изцелихме. Това дори не е обещание. Това не е обещание. Той вече го е направил. Каза, свърши се. Проклятието на закона. Всичко беше заковано на кръст. Заедно с Исус. И той каза, ние сме свободни. Алелуя. Слава на Бога. Нека да отворим в книгата Яков. Посланието на апостол Яков. Слава на Бога!
Татко, благодаря ти за твоята помощ с това днес. Да видим, че си добър Бог. Разширявай сърцата ни в името на Исус. Нека да го кажа, който е в съгласие. Господи, разширявай сърцето ни. Ами, в името на Исус. Алелуя. Яков, първа глава, пише така. Яков, слуга на Бога и на Господ Исус Христос. До 12-те пръстъци племена, поздрав. Яков е бил полубрат на Господ Исус Христос. Ако четете в Евангелието, ще видите, Господ Исус е имал поне трима братия и имал сестри. Пише го в Евангелието. И Яков е бил полубрат на Господ Исус Христос, който не е вярвал в него. Яков не е вярвал в Исус. На едно място видяхме как излязаха отвънка и извикаха Исус отвънка, да прекрати служението и да излезе, че майките и братята чакат. И дори Господ Исус, нали, по едно време е казал, кой е майка ми, кой са братята ми? Тези, които извършват Божието воля. По едно време дори са мислили, че той е полудял. Неговото семейство. Господ Исус Христос беше полубрат на Яков. Яков не е вярвал в него. След като Господ Исус е възкръснал от мъртвите, слово така, че Исус се яви на Яков и на Яков. Пише го в Деяния на апостолите. Яков видя Господа. Яков повярва. И Яков стана пастора на Йерусалимската църква. Алелуя! Така че това е послание на Яков и казва до 12-те пръснати племена поздрав. Тази дума пръснати е думата диаспора. Какво е това? Имаше голямо гонение срещу църквата. И църквата беше разпръсната. И това се води. Посланието на Яков е един от най-ранните послания, които може да се намира в Библията. От най-ранните книги даже в Новия Завет. Знам дали знае, това скоро открих това. Църквата преживяваше гонение. И това са еврейски вярващи. Евреи, които следвали закона, станали вярващи в Господ Исус Христос, имаше диаспора. Почна гонение. Конфискуване на имуществото. Част от родата им, от семействата им, са били хвърлени в затвор. Някои убити. За известен период от време, така че бяха разпръснати навсякъде. И това пише Яков. Това е пастор. Той пише към църквата си. Разбирате? Пише към вярващи. Хора, които са слушали му послания. Хора, които са чули, че Господ е добър. Бог е добър. Бог е любов. Бог е светлина. Вие сте благословени. Силата на Бога е върху вас. Хора, които са виждали чудеса. Яков пише на тях. И казва до 12-те пръстници племена поздрав. Сега, тези еврейски вярващи започнали се съмняват. Започнали са да имат въпроси. Бог наистина ли е добър? И ще го видим по-надолу, че Яков започва да им отговаря на тези въпроси. Защо всичко това се случи на нас? Защо така се случи около нас? Ние сме вярващи. Ние познаваме Бога. Ние познаваме Словото. Бог добър ли е? И когато си вярвал за нещо известен период от време и си вярвал в Божието Слово и не си виждал отговор, започва да настъпват мисли, ако позволяваш, че може би това може да е свързано с Божията воля. Може би Господ го е позволил, за да ми научи на нещо. И започват съмнения относно Божият характер, относно това, че Бог е добър. В случай на Йов, там виждаме 42 глави книгата. Първа глава още казва, че Йов постоянно жертваше, понеже си мислеше, децата ми да не би да се грешават. Йов започва да ходи в страх. Трета глава, 25 стих, казва, че това, което се боих, дойде върху мене.
имаше отворена врата чрез страха и неверието на Йов. И освен това, той изгуби всичките си деца, цялото си имущество, всичко. В един ден. Един ден. Идват първите, имаше светкавица, нещо падна върху къщата, децата са загинали. След него идват други. Дойде една армия, едни хора са нападали. Нали, стадото и всичко, което имаш, и всичко изгубено, всичко избит до крак, всичките ти служители избити. Той беше най-богатия човек в Исток. Това е следно да сравниш с някои от най-големите корпорации в света сега. Служители. Нещо стана и всички измяха. В един ден. Изгуби децата си, изгуби всичко, разболя се. Разберете ли, че Йов е в болка. Йов преживява болка, страда. Не може да спи нощем. Поради болки, постоянно се сървеше. Библията каже, че той взе парче от нещо и с това жечеше тялото си. Така че вижте ситуацията на Йов. И над всичко отгоре жена му, която остана жива, му каза какво? Кълни Бога и умри. И постоянно виждаме в книгата Йов, как дявола се опитваше да накара Йов да кълни Бога. Значи въпросът, Господи, защо? Има моменти, в който е добре оформен като въпрос, и моменти, в който е лошо оформен като въпрос. Аз ще обясня какво има предвид. Бог е винаги добър. Бог е любов. Той е светлината. Не трябва да подлагаме на съмнение това, което е Той. И това, което казва Словото му. А когато има арогантно отношение, все едно да предизвикваме Бога. Боже, защо? Нали? Това не е добро. Защото ти не се приближаваш до отговор по този начин, а затваряш духовното ти разбиране. Става затъмнение върху духовното разбиране на човек, когато аз съм виждал в моя живот. Когато съм започнал да ядосвам с Бога, тогава нещата стават по-тъмни, не става по-ясно. И това искал дявол да направи с Йов. Това искал дявол да направи с евреите тук, в диаспората. Искаше да се ядосат на Бога, да кълнат Бога, да говорят лоши неща по Божия адрес. И затова се чува през годините как хората казват, че Бог е в контрол. Бог е позволил това, тази болест, защото иска да те научи на урок. Бог откъде да взема тази болест? В небето няма болести. Той трябва да работи с работи с дявола, това да стане. Ами защо тогава има болести върху вярващи и лоши неща се случват на добри хора? Има няколко причини, ще ги обсъдим. Една от тях е греха. Друго от тях е причинен от други хора. Както Исус каза, че Силоновата кула падна върху някои хора. Или Пилат е смесал кръвта на едни хора с неговите идоложетви. Исус каза, вие мислите ли, че сте по-добри от тях? На друг случай, учениците казаха на Исус, това сигурно се случило на него, той е такъв от раждането си поради греха си. Исус каза, че не поради греха. Има различни причини. И ще стигнем до тези неща. Но както с Йов, виждаме предизвикателство. И отгоре на всичко, с жена му, с децата убити, с всичко, което се случва, с болести върху себе си, идват приятелите. Тримат. Пример. Някой беше казал, че това, което учим от книгата Йов, е какви приятели не бива да имаме. Дойдоха и какво направиха? 7 дена седяха с Йов. Нищо не каза. Нищо. Само седяха. И най-накрая, когато отвориха устата си да говорят с Йов, го заринаха в земята. И Йов също е започнал с оплаха. А какво виждаме в книгата Йов? За хора, които приемат книгата Йов, като виждаш ли, Бог позволява неща да се случва. Бог му каза, той е в ръката ти. Какво е сложил Йов в ръката на Сатана? Неговия собствен страх. И Бог каза, 42 глава, Йов, излезе да се поговори. Аз ще задам въпроси, че ще ми отговориш.
Ти беше ли там, когато създадох нали, нещата в началото? Ти беше ли там, когато това се случи? Беше ли там, когато това се случи? Защото Йов каза, нали, проклет да е деня, в който съм бил роден. Как каза Йов? Той каза дори проклет и да са гадите, от който се е случил. Почва да изговаря проклетия. От болката, от страданието. И това е целта на врага. Той се опитва да намери врата. Начин, по който да влиза да причинява страдания. Йов каза всичко това. И Бог конфронтирал Йов. И Йов какво каза в 42 глава? До сега само съм чувал за теб. Сега очите ми те виждат ясно. Други думи, ако четеш, ще видиш, Йов се покая. Тоест, цялата книга Йов е разказ за четирима човека, разискванията им, събеседванията им, които бяха в грешка. Цялата книга. Чак до 42 глава, Бог идва. Адресира Йов, той се покая. Адресира приятелите. Те също се покаят. Значи Йов и приятелите му не са разбирали за какво говорят. Защо тогава да вземем тези неща, които са казали всичко като обещание? Има истини, някои истини, които са казали, но неща са били голяма смесница. И е важно да не смесваме Божието Слово и истината, че Бог е добър. С философи, с размишления, които идват от други места, от източни религии, и с размишление относно обстоятелства. Защото не, всичко, не за всичко имаме отговори в момента. Някои отговори ще имаме в бъдещето. Някои отговори Бог ще открие на нас. А някои отговори ще стигаме в небето и ще викаме: ааа, сега разбирам. А някои отговори дори не сме готови за тях. Ние, нали, говорихме ония ден, как един дядо, примерно, може да говори с едно дете и детето задава въпрос и дядо си мисли как да му отговаря. Защото той така иначе няма да разбере. И да му отговаряш в момента. Трябва да изчакаш малко то да порасне, за да може да разбере. И с нас много пъти е така. На нас ни е нужно растеж духовен, за да можем да схваним някои неща. Почваме да виждаме как Бог работеше. Почваме да виждаме, че Бог винаги е бил верен. Той е верен. Не може да не е верен. Никога няма да отрича от нас. Исус каза, аз никога няма да ви изоставя. Никога. Бог винаги е добър. Така че Бог е коригирал Йов. Бог е коригирал приятелите на Йов. Какво става с всичките тези неща, които те са говорили относно Йов? Нищо. Нищо. 42 глава показа края. И освен това, цялата ситуация с Йов беше за около период 9 месеца. Около 9 месеца. И Бог накрая е казал на Йов да се моли за приятелите си. И когато Йов се молил за приятелите си, Библията така, че Бог обърна гледа на Йов. И в Яков пише, че виждаме края, светлината на Йов. Че Господ е милостив и жалостив. И Бог му даде двойно повече. Два пъти повече това, което е имал преди. Алелуя! Що го казвам това за Йов? Да видите, че Бог не се променя. Бог е добър. Дори тогава, и това е една от най-старите книги в Библията, Йов, още преди времето на Авраам, тази книга Йов, нищо, че се намира ли в средата на Стария Завет там, Библията казва, че Бог е добър. Той не се променя. Алелуя! Яков пише тук на тези вярващи. Тези хора страдат. Изгубили са домовете си, имуществото си. Хора са имали спестяване. Хора са работили. Някои са имали своя бизнес. Семейен бизнес, който е било в същия квартал с десетилетия. Всички ги знаят. Той е златария, той се занимава с кожи, той се занимава с това, той се занимава с това, това семейство е познато за това, те са хлебарите и така. Всички с десетилетия са живяли там. Те са били част от улицата, част от махалата. Всички ги знаят. Поради диаспората, изгубили са всичко. Семейството е разделено, всичко се случва това, всички тези лоши неща се случиха на тях. И Яков им пише. Нека да отидем в 13 стих. От 12 стих пише: блажен онзи човек, който участва, който устоява на изкушение.
Защото като бъде одобрен, ще приеме за корона живот, който Господ е обещал на онези, които го обичат. Тук въпросът е изкушение. Думата на гръцки е пирацио. И тази дума е интересна дума. Означава да изпитваш добрия смисъл или в лошия смисъл, да се опита да се доказва вярата на някого, също означава да се изкушава към греха. Тоест думата тук изкушение означава и изкушение към греха, означава също и изпитване на вярата, означава също и изпитване с лоша цел. Думата даже пирацио означава нещо да мачка и да унищожи. Пирацио означава също нещо да мачка и да унищожи. И 13 стих казва: ето отговор на Яков. Пастор Яков казва: никой. Какво означава никой? Никой. Никой, който бива изкушава. Тоест, човека преживява изкушение. Човека преживява изпитване на вяра. С лоша цел, например. Човек преживява с нещо, което го смачка, който има цел да го унищожава. Болест, проблеми, бедност, страдание, липса, огнецяване. Никой, който бива изкушаван, да не казва: Бог ме изкушава. Бог го изкушава към греха. Бог иска да го мачка. Бог иска да го съсипе. Бог иска да го унищожи. Във Второзаконие 28 глава, нека да отворим там. Задръжте тази мисъл, нека да отидем в Второзаконие 28 глава. Помните ли, че говорихме за това, че Исус Христос ни изкупи от проклятието на закона? Ами ето какво казва проклятието. Второзаконие 28 глава и ще четем няколко стиха. От 20 стих до 22 стих. Господ ще изпраща върху тебе проклятие, смущение и разорение във всичките начинания, с които се заемаш, докато бъдеш унищожен и погинеш скоро, заради злите дела, чрез които си ми доставил. Господ ще те порази, Господ ще те порази, докато те унищожи в земята, в която отиваш, за да я владееш. Господ ще те поразява с изтощения и огница, с треска и възпаление, с суша, с изсушителен вятър и с ман. И те ще те преследват, докато погинеш. 27-29 стих. Господ ще те поразява с египетски струбей, с кръвотечения, с краст и с сърбеж, от която да не можеш да се излекуваш. 35 стих казва: Господ ще те поразява с лошо възпаление в колената и в пищялите, така че няма да можеш да се изцелиш от стъпалата на краката си до темето си. 58-61 стих. Ако не изпълняваш старателно всички думи на този закон, и 61 стих казва: още и всяка болест, и всяка напаст, който не са написани в книгата на този закон, Господ ще ги нанесе върху тебе, докато бъдеш изтребен. И човек като чете това нещо, ще каже: виждаш ли, Господ ще те нанесе всички тези неща. Пиши го. Но нека да помислим за светлината на цялата Библия, това, което Бог открива на хората. Не би ли било в противоречие в Изход 15:26, той каза: съм Господ, който ви изцелява. Сега кой е? Господ, който ви изцелява? Или Господ, който поразява с болест? Господ не е схизофреник. Господ не обърка. Господ е, Бог е светлина, в Него няма никаква тъмнина. Ами как така пише, че Господ ще поразява? Ами там глаголната форма Господ ще поразява е позволителна форма. Господ ще позволи. Вижте ли раз? Ще позволи. Защо? Защото те са прекрачили Неговия закон. Петокнижието, заповеди, който им беше дадено. Затова Господ го позволява. Обаче какво означава това Господ го позволява?
Защото ще видим, че според Новия Завет той не позволява това. А? Ами отговор е съпо. Когато израелтяните излязоха от Египет, много се грешиха срещу Господа, много се оплакваха. Нито един от тях не умря. Нито един. Когато стигнаха до планината, където беше даден закон, тогава започнаха смъртните си случаи с тях. Защото те казаха, няма да оплаваме вече на Божията милост и благодат. Каквото каже Господ, всичко, което ни казва, не ще го направим. Може. Закон. И дойде смъртта. Господ им даде законите, видяха, не можаха. И започнаха да умрат. Кой поради прелюбодейство, кой поради роптание, кой поради каквото и да. И следвайте го в Библията. Ще видите, че след като получиха закона, това те искаха в своята способност да направят неща, започнаха да умрат. И затова Господ го е позволил. Но не защото е в неговата природа. Има неща, които Господ е позволявал, защото хората са позволили. Господ не искате да има цар. Не искал. Те искаха цар. Господ каза, добре, можете да имате цар. Господ им каза, тръгнете по пътя. Те казаха, не може. Не можем да приземем обещаната земя. Гиганти има там, нали не може. Не може. Господ каза, добре, обратно готово. Те дойдоха при Мойсей и казват, покаяваме се. Готови сме. Господ каза, не, аз ви казах по този път. Нали, Господ няма изменение, нито всякъде промяна. Няма. Но в хора има. В хора има. И Бог в неговата милост прави го възможно за нас да стигнем пак до неговата съвършена воля. Разбирате ли? Тук във Второзаконие 28 глава Господ не е този, който причинява тези неща върху хората. В Исаия 45 глава, писано там също, аз съм Господ, аз създавам светлината и тъмнината, доброто и злото. А? Пиши в Амос 3:6 също, ще се случи ли зло в града без Господ да го е направил? Как ще обясниш това? Господ не го прави. Той позволява това, което хора са позволили. Разбирате ли? Това означава нито директно Господ го причинява, нито индиректно, дистанционно управлява нещата. Той ни е дал какво? Словото. И човек сам може да реши да излезе извън светлината на Бога. Какво е греха всъщност? Греха всъщност е нарушение на светлината, което се получи от Господа. Светлината относно Словото му или светлината относно това, което Бог ти е говорил. И човек сам, като излиза извън Божията воля, оставя себе си уязвим и отворен. И врага има право да напада и да атакува. Нали Словото каза, Петър каза, вашия противник, дявола, като рекаещ лъв, търси кого да погълне. Той не може да погълне всеки, но той търси удобен случай. Той търси и затова покорството е важно. Не защото чрез покорство заслужаваме благословенията и заслужаваме всичко от Бога, но покорството ни държи в Божата светлина. Покорството ни държи далече от обсига на врага. Покорството ни държи далече от това, което дявола ще изстрели. Нали, Ефесяни 6 глава какво казва? Вземете щита на вяра, с който ще можете да угасите всички огнени стрели на врага. Всички. Но как идва вяра? При да стане щит. С чуване и слушане на Божия глас, Божие Слово. Което означава, когато чуваш Божия глас, това, което Бог ти говори, когато следваш писаното Божието Слово, ти носиш щита. Ако Бог ми говори нещо, ако Бог говори на някой нещо в сърцето, или ми показва нещо в Словото, и той не го живее, щита е свален за огнените стрели. И затова покорството е важно. Покорството на вярата. Алелуя! Слава на Бога! Тук аз ще се върна към Яков, първа глава. Получавате ли нещо от това? Yes.
виждаме, че Бог е добър. Бог не се променя. Само ми отваря. Яков 1 глава, 13 стих. Никой, който бива изкушаван. Изкушение означава към греха, означава също нещо, което смачка, идва с цел да унищожава. Думата пиратство. Никой, който бива изкушаван, да не казва. Бог ме изкушава, защото, защо да не го казва? Бог не се изкушава зло. Проверих значението на тези думи, изследва ги в гръцки, в еврит, означава не е възможно Бог да бъде изпитван от зло. Не е възможно злото да го афектира. Много пъти, ако човек не гледа към Словото, ще мисли, че Бог само гони дявола. О, дявола прави пожар тук, като едно малко дете. Отива из къщи, трах свара. Отива в къщи, трах свара. Отива, рита кучето. Отива, нещо друго прави. И Бог като родител да гони дявола, да му оправи баки или проблемите. Бог не е такъв. Господ не се изкушава от зло. Тоест, това, което дявола прави, не афектира Бога. Бог има слово. Бог е изговорил словото си. Съда чака дявола. Ние знаем, че ще бъде фърлен в огненото езеро. Бог ни е дал словото, ни е дал властта. Но Бог не гони дявола насам натам. Той е дал властта на християните. Алелуя! Никой, който бива изкушаван, да не казва, Бог не изкушава. Защото Бог не се изкушава от зло и Той никого не изкушава. Никого не изкушава. Тоест, Бог няма изкушение. Той не се изкушава от зло. Няма зло около Него. Първи път, когато дявол се опитва да накара зло да съществува в Божието присъствие, какво стана? Бог го изхвърли от небето. Нали така? Злото не може да прибърва в Божието присъствие. Бог го изхвърли. И Бог никого не изкушава. Тоест, Господ не те изпитва да се грешаваш. Господ не те бута към греха. Господ не слага болести върху тебе. Господ не мачка. Не те мачка. Господ не търси как да те изстреля. Тези стихове, които четахме в Второзаконие, видяхте, че това позволение, защото те си позволиха да влизат под закон. Но Господ не го причинява. Много пъти в Стария Завет, тези стихове, където каза Йогова или Бог направи ели какво си, в причинителния смисъл е позволителния смисъл. Едно. Друго, че има случая, в който думата Йогова, Бог, като този, който причинява нещо, не беше Бог. Например, има случай, в който Давид преброява войската. Едната книга казва, Господ го подбуди. Друга книга казва, дявола го подбуди. Сега кой го направи? Виждате ли, Бог не е скизофреник, Бог не е объркан. Бог не се променя. Бог е същия. Исус Христос е същия вчера, днес и завинаги. Той е добър, винаги е бил добър. Той е любов, винаги е бил любов. Алелуя! Господ никого не изкушава. Никога не мачка. Алелуя! Той не може да го направи. Това е все едно човек да каже, всъщност думата пиратство тук за изкушение е винаги в негативния смисъл. Бог негативен ли е? Бог причинява ли зло? Този стих Исаия 45:7 казва, аз създавам зло и добро. Там е позволява. Но човек, който просто чете по повърхността, ще мисли, виждаш ли, Бог причинява зло. Бог даде, Бог взе. Благословен е името Господне. А трябваше да се покая за тези думи после. Така ли беше? 42 глава. Трябваше да се покая за това. Думата е винаги в негативния смисъл. И винаги описва нещо, което е разрушителен. Сега, нещо, което погубва, разрушава. Кой е погубителя според Библията? Няма. Кой разрушава според Библията? Няма. Исус е първият, който даде ясно откровение
ясно разграничение на евреите и на хората, какво е от Бога, а какво е от дявола. Къде го направи това? Йоан 10:10. Нека да го видим. Йоан 10:10. Крадецът и влиза само, за да открадне, да закони и да погуби. Как тогава човек ще каже, че Господ погубва? Господ ще изтрие. Ами, какво ще стане с това, че Господ извършва съд, правосъдие над нациите и над, нали, над хората и над, и над общества? Да, Господ извърши правосъдие, но това правосъдие, той го е дал правото на съд, на Словото. А хората самия, с отношението си към Словото, са се подлагали на съд. Но Господ не идва да ги поразява с това. Те самите го позволяват. Разбирате ли? Господ ни е дал много повече делегиран власт и много повече от суверенитета си ни е делегирал чрез Словото си, отколкото сме готови и искаме да признаем. Кога ще приемаш това, което Господ е казал, че е твое в Словото? Когато Господ каже не, ти не поемаш отговорност. Исус каза, свърши се. Словото каза, че всяко нещо необходимо за живот и благочестие, неговата божествена сила ни е подарил в Христос. В Петровите послания. Той ни е благословил с всички духовни благословения в небесни места. Няма нито един стих, дори в Новия Завет, който ни казва да помолим Бог да направи нещо относно дявола. Нито един. Стиховете казват, не давайте място на дявола. Съпротивете му се, твърдствайки твърдо във вярата. Алелуя! Така че много повече, отколкото сме готови да признаем, е нашата отговорност. Много важно. Господ никого не изкушава. И всъщност, ако привеждаш тези думи според това, което Яков е ми отговорил, значи те са писали на Яков. И Яков им отговаря на въпросите. И казва, нека никой да не каже, че той е смачкан, той е мачкан и той е съсипен или поразен от Господа. Или не, нека никой да не каже, аз съм съсипан, поразен и мачкан от Господа. Господ не го прави. И тук, където си казва, аз съм в Йоан. Тук, където се казва в първа глава на Яков, никой, който бива изкушаван, да не казва, Бог ме изкушава. Защото Бог не се изкушава от зло и той никога не изкушава. Тази дума от зло, Бог не се изкушава от зло и никога не изкушава. От има два смисъла в гръцки. Единият е, Бог е директният агент, който го причинява. И другият е, индиректен, дистанционно. Той причинява това. Думата от зло, от тук, не е използван директния смисъл, че Бог причинява зло. И че Бог причинява мачкане, унищожаване, изкушение към греха и така нататък. Тоест, ако някой го използва да каже, че Господ ме изкушава, те казваха или че той го причинява директно, или че той индиректно, или косвено, или дистанционно го причинява. Ако казва Бог го причинява, той казва следното. Бог самият ни унищожава. Бог самият изпратва всички тези трудности в живота ни. Бог самият причинил ние да бъдем разпръснати по света. Ами защо Господ да иска да ги разпръсне и после да ги събере? Намерението му винаги е било те да бъдат с него. Кой родител иска да разпръсне децата навсякъде? Също са казали, Бог самия е отговорен за всичко, което се случва на нас. Това е от зло, от, като Бог директно да го причинява. Но думата от тук не говори, че Бог директно го причинява в гръцки. Те са казвали другото значение на думата апо, който е, че Бог косвено го причинява.
Бог не е изпратил дявола, да, но Бог някак си причинява така дявола да има възможност да го направи в живота ни. Както се случи с Йов. Че Бог, нали, даде място дявола да дойде. А тук Яков каза, никой, който бива изкушаван, да не казва, че Бог го изкушава. Бог не се изкушава от зло. Това човек да каже, че Бог дистанционно, защото в нашето време сега хора работят дистанционно. Аз също съм работил и работя дистанционно. Без да присъстваш там. Хора могат да причинят да се случат на дадени места, без да се появяват. Сега има технология, с която ти можеш да управляваш климатиките си в Япония. Да управляваш климатиките си вкъщи. През интернет. Хладилника. Има Internet of Things. Т.е. интернет свързва всичките устройства в къщи, така че всичко може да се работи с команди през интернет. Дистанционно. Много християни са казвали, че да, Бог не го е причинил директно, но той някак си с дистанционното. Косвено, индиректно. Тък, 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 тък. Така. Ти така направи, а? Тък, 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 тък. И отваря се вратата, демоните да видят. Това е смисъл, който са използвали, че Бог е изкушавал. И Яков им казва, аз чувам какво говорите, това е значението на това, което Яков казва. Двойно не. Двойно отрицателно. Тоест, Яков казва, аз чувам какво казвате, как смеете да говорите така за Бога, как смеете да мислите така за Бога, Бог не е такъв, Бог не го причинява и Бог косвено не го причинява и Бог дистанционно не го причинява. Не дейте да говорите, той казва, никой да не казва. Апостол Яков, пастор Яков забранява вярващи да говорят по този начин. Забрана. Те са казали, ние знаем, че Бог не го причинява лично, но някак си дистанционно от разстояние, нали знаеш, Бог е Бог. Той всичко знае. Той всичко може. И ако той е искал да го спре, до сега трябваше да се намеси. Ако искаше да спре войната, до сега трябваше да се намеси. Ако искаше да спре това с COVID, трябваше да го направиш в миналата година. Ако искаше да спре инфлацията, нали той трябваше да действа. Значи той сигурно нещо прави, така да става. Виждате ли? А инфлацията причинява ли хора да губят пари? Да. Причинява ли хора, някои хора да са гладни? Да. Причинява ли някои хора дори достигат до самоубийство? Да. По времето на COVID, на локдауните, знаете ли, че един от всеки три американци използваше лекарства срещу депресия или нещо друго? Знаете ли това? Това Господ ли го причини? Да ви питам. Как мислите? Защото причината беше ситуацията. Господ причини ли тази ситуация? Господ причини ли украинците милионите да си изгубят домовете си? Хора, които са били в църква една неделя и до дни, вече няма нито църква, няма нито къща, няма нито семейство, няма нито нищо. Господ ли го причини? Виждаш ли този аргумент, Апо? Хора казват, че да, Господ не се изкушава зло, той директно не го прави. Да, да. Ама някак си дистанционно го причини. Бог е Бог. Ако искаше да го спре, той можеше да го спре. И щом не го е спрял, някак си по някакъв странен начин, Апо, от разстояние, Господ дистанционно е позволил на тези трагични събития да се случат в живота. И когато Яков чува това, отговор му беше млъкнете. Това е смисъл на, това е смъмрене в този стих. И беше лесно за еврейски вярващи да почват да мислят така, понеже в Стария Завет нямаше ясно разграничение между това, което беше Бог и това беше дявол. И затова виждаш в Стария Завет всичко се обясняваш, че Бог го причинил. Исус дойде, какво каза в Йоан 10:10? Крадецът идва единствено да ограбва, да открадне, да погубва, да заколи. Но аз дойдох, какво да правя? Да ви дам живот и то изобилен. Докато какво? Прилива. Това е Божата воля. Бог е добър. Бог иска добротата да е толкова много върху живота ни, че започва да прилива върху други. Други да почват да видят, че има Бог. Той е добър. Те са в същата ситуация, както нас, обаче някак си имат сила да наделеят.
Те имат превъзходство над ситуацията. Благословението е върху тях. Благоволението на Бога е върху тях. Тези хора не се разболяват така. Ако има болест, ако има ситуация, те винаги преодоляват. Те винаги побеждават. Алелуя! Това е Божия план и Божия воля. Така че никой да не каже, Господ ми събаря, Господ ми разболява, Господ ми изкушава, Господ ми мачка, Господ иска да съм съсипан, иска да съм унищожен. И тук няма да имаме време сега, но в книгата ще видиш, че Яков е почнал и говоря за това, че е необходимо твърдост, търпение. Авраам беше благословен, но словото казва, че Авраам, ние ще учим как като другите с вяра и търпение наследяваме обещанията. Какво е търпение? Търпение не означава да търпиш. Търпение не означава да търпиш болести, да търпиш болка, да търпиш бедност, да търпиш страдание, да търпиш обличаване. Това не е значението на думата търпение. Думата търпение в Библията, библейско търпение, говори за хупомене. Това е думата в гръцки. Хупомене означава човек да е под, все едно сложен под един огромен камък, който го потиска, иска да го смачка, няма въздух, не може да диша, е в тежка ситуация, но въпреки това не мърда. Кой слага натиск? Марка 4 глава, притчата на сеяч, посял семената и словото казва, че натиска, гонението идва заради какво? Словото. Дяволът причинява натиск, иска да мачка и там е нужно търпение и ще говорим за това, там е нужно вярата и търпението. Има ли нещо, което Бог не може да направи? Да? Бог няма да те накара да се промениш волята си, дори с обстоятелство. Бог няма да те накара на сила да направиш каквото и да е. Има ли хора, които ще отхвърлят Бога? Дори по времето на голямата скръб, ще има хора, които пак ще кълнат Бога. Пишете в Откровение. Така ли? Бог какво прави? Бог ще им накара ли да се сменят волята? Не. Какво Бог друго не може да направи? Бог не може да лъже. Не може. Бог не може да се промени. Не може. И Бог не може да бъде изкушаван от зло. Бог не е способен така да каже, да причини зло. Алелуя! Как сме се свърваме? Okay. Алелуя! Така че е важно да видим това, че Бог не причинява зло. Бог не ни мачка. Бог не ни изкушава със зло. Бог не ни разболява. Бог не казва, добре, дяволе, върши си черната работа, после ще се разберем сметките. Светлината и тъмнината нямат нищо общо. Защо Бог да изисква от нас, от 2 Коринтияни 6 глава, излезте от тях и бъдете отделени. Какво общо има светлина с тъмнина? И Бог тогава да има общо светлината с тъмнината на злото, на болести, на страдание, на объркване, на бедността, на проклетие. Защо Бог да има общо с тъмнината и да ни каже ние да нямаме общо? Бог не е несправедлив. Бог е справедлив. Той казва, обичайте, защото Той е любов. Любовта не прави лошо на съседа си, не? Как пише Божието Слово? Ами лошо ли е да се причини болест на някой? Ами Бог е любов. Той би ли го направил това? Той каза, ако вие, които сте зли, знаете да дадете добро на ваши деца. Колко повече? Вашия небесен Отец ще даде добро на тези, които искат от Него. Бог иска да искаме. Иска да хлопаме. Иска да търсиме. Защото тези неща просто не са като кюче злато, няма разхождащ по улицата и е така, не е зла. Сега ако някой бързаше за някъде, за банка. За да стигнем зла, трябва да попаеш малко. Помните за жетона, трябва да пада от главата, от ума, клюк, вътре, да направи връзка въздуха. Но Бог е добър. Алелуя! Бог е добър и е само добър. Така че виждаме в Божието Слово, Бог не се изкушава от зло. Болест, зло ли е? Бедността, какво? Добро или зло? Проклятието, добро или зло? Липса, добро или зло? Семейни проблеми, добро или зло? Децата не тръгват след Господа, добро или зло? Господ не го причинява. Има един, който го причинява.
името му е дявол. Името му е противника. Той е изкушителя. Той е противника. Той е сатана. Името дявола е от гръцки думи диа и балус. Диа, оттам има думата диаметър. Има балус. Оттам има думата бол на английски. Диа означава все едно някой да пробива. Представи си някакво помещение, нещо пробива от едната стена до другата стена. През помещението. Това е диа. А балус е идеята на някой, който постоянно хвърли. Хвърли нещо. И ако събираш, дявола не е името му, а работно описание. Диабалус. То означава някой, който постоянно хвърли. Хвърли. Укори. Обвинения. Осъждения. Страхове. Натиск. Проблеми. Болести. Каквото може зло. Хвърли към човека. С цел диа да пробие през ума на човека. И Павел каза, че ние не сме невежи относно методите на дявола. Там думата методос, там говори за умствени игри на дявола. Той се опитва да разбърква ума на човек с цел да пробие контрол, да обсебва мисленето и след това да овладава човек. Това е целта на дявола. Но ние имаме власт в името на Исус. Знаем, че Бог е добър. И когато усещаш натиск, не е време да почнеш да обвиниш Бога. Обвиниш Бога. Не е време да почнеш да съмняваш Библията истина или не, а време да закопаваш още. Както каза Яков тук, смятайте го за голяма радост, братя ме, когато падате в разни изпитания, като знаете, че изпитанието на вашата вяра, изпитанието на вашата вяра поражда търпение. Тук думата поражда я произвежда. Не самото изпитание поражда търпение. Защото има хора, които са минавали през страдания и не са успяли. Не е родил нищо. Ако казваш, че изпитанията произвеждат или са източника на твърдостта, защо има хора, които са минали през изпитания неуспешно? Нали трябваше да произвежда търпение? А думата търпение, аз казах не да търпиш. То означава да си постоянен. Да има натиск, но да си постоянен срещу това нещо. Да не мръднеш от поста. Чрез раните на Исус аз се изцелих. Аз не мръднам от този стих. Алелуя! Каквото и да е идвало, аз казвам не. Ще се боря срещу това с всичко, което имам, но няма да го приемам върху моя живот. Така че като знаем, че Господ не изкушава, Господ не причинява тези неща, какво дава Бог? Ние знаем какво не дава. Ние знаем, че в суверенитета си Той ни е делегирал част от суверенитета си, чрез Неговото Слово. Ние знаем, че Бог е добър. Ние знаем, че Той не причинява тези лоши неща. Какво дава Бог? Същата глава Яков казва. Нека да четем от 16 стих. Не се заблуждавайте, любезни мои брати. Тоест, има заблуда, който работи там. Кой заблуждава? Дявол. Тоест, дявол е започнал да работи в мисленето. Чрез натиска. И той казва, не се заблуждавайте, любезни мои брати. Всяко дадено добро и всеки съвършен дар е отгоре и слиза от Отца на светлините, у когото няма изменение или сянка от промяна. Виждате ли контекст, това което Яков казва? Не казва Бог изпразни изкушение, казва не говорете така, не се заблуждавайте. Всяко дадено добро и всеки съвършен дар е отгоре и слиза от Отца на светлините. Тази дума дар е думата досис, който означава постоянно нещо, което е навик. Всеки добър и съвършен дар. Бог не е дава от време на време капки тук, нещо там. Бог е постоянен. Винаги е добър. Постоянство, като навик. И когато Бог дава, винаги излиза от тази категория. Постоянно. Постоянно. Както слънцето. Всяка сутрин виждаме изгрев слънце и знаем, че Бог е верен. Всеки ден има вода. Отваряш чешмата, примерно ако ВИК работи както трябва, отваряш чешмата и тече вода. Има добри неща, които се случват. И думата добър означава агатос, което означава нещо, което винаги подобрява. Нещо, което винаги апгрейдва.
Нещо, което винаги прибавя, винаги прави живота ти по-добър. Така че този стих, всяко дадено добро и всеки съвършен даде отгоре, означава, ако нещо е от Бога и отнема от живота ти, не от Бога. Ако обгрейва, ако причинява увеличение, ако подобрява качеството на твоя живот, духовен и естествен, ако причинява разширение в добрия смисъл и е постоянно от Бога. А сега можем да подложим на тест някои неща в живота ни. Болестта. Какво прибави към човека? Само зима. Болестта, бедността, проклятието, само зимат. Объркването, само взема от човека. Така че Яков като пастор пише към неговата, ще кажа, дистанционно събрание. Защото те са били на дистанция от Яков. И им казва, не дейте да мислите така. Не дейте да говорите така. Аз знам, че сте много далече от мене в момента и се чудите, защо това се случи, ама Бог не го направи. Но с вярата ви ще можете да преодолеете тези неща. И също казва, че слиза отгоре. Това е катабайно, който говори за нещо, което е постоянно, все едно тропически дъжд. Аз съм преживявал тропически дъжд, защото съм живял в тропиците. Близо до екватор. И там като вали, вали с дни. Вали с дни. И започва наводнение на някои места. А този стих каза, че всяко добро, дадено добро и съвършен дар, е отгоре и слиза. Тоест, продължително като дъжд, пороен тропически дъжд, вали Божите добрини. Не една капка, не две. Ти знаеш, когато гледаш небето, има облаците, но не много. Ти можеш да видиш, че е тук вали, там не вали. Не, при Бога постоянно вали. Постоянно. Като навик, като пороен дъжд, да обгрейва, да подобрява живота ти. Дори корекцията на Бога, агента на корекцията на Бога, не е изкушение, а е Словото. Словото. Словото, което той изговаря в духа ти и писаното Слово. А защо се случват тези изкушения, тези неща? Някой е дал място на дявола някъде. Затова той има място да изисква и да атакува. Но не Бог. Алелуя. Ще продължим следващия път. Татко Небесе, благодарим ти за Твоето Слово. Благодарим ти, че си добър. Си винаги добър. Че в Тебе няма никакво изменение, нито сянка на промяна. Благодаря ти за Твоето Слово. Аз се моля в името на Исус, че силата на Святи Дух, всяка заблуда Боже, всяка крепост, всеки аргумент, всяко нещо, което издига себе си против знанието от Твоето Слово, против истината в Твоето Слово, нека да бъде съборено и примахнато от живота ни. В името на Исус. Нека да можем да те видим като добър. И аз се моля сега за изцелителна вълна. Аз се моля за изцеление на всяка болест, всяко заболяване, всяка болка. Заповядам на всеки един демон, на немощ, на болка, на болест и страдание да напуска в името на Исус. Благодарим ти за Твоята светлина. Благодаря ти за облегчение сега. В името на Исус ти отдаваме цялата слава. Амин. Бог да ви благослови. Нека благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога и общението на Святия Дух да прибъдат с нас сега и завинаги в името на Исус. Амин.